Адрес град Койнаре и успехите на децата от СОУ Христо Смирненски по проект Успех. За тях разказва директорът на училището госпожа Даниела Цоневска. Госпожо Цоневска, месец май беше натоварен с много приятни изживявания за вас, за вашите ученици. Вие имахте за поредна година честта да получите и признание от цялата гилдия учителска и на най-високо ниво. Бяхте на срещата на президента по повод 24 май, но за това, за което гостуваме днес тук при вас, са успехите на вашите ученици и предстоящата представителна изява на един от многобройните ви клубове по проект Успех. Какво представиха децата? Децата представиха пиесата «Моя пепеляшки». Това е представителната изява на клуб «Малка театрална работилничка» с ръководител госпожа Пенка Макавеева. Децата са от 6-я клас, положиха много усилия, подготвиха своите костюми, подготвиха сцената и представителната изява беше вчера. Много се хареса на учителите и родителите и днес решихме да я повторим за учениците от цялото училище. Доколкото знаем, имало и представител на регионалния инспекторат по време на представлението. Какви бяха отзивите за нивото на подготовка на децата? Да, при нас беше на гости госпожа Снежана Георгиева, която беше очарована от представянето на децата, независимо от това, че те нямат опит в актьорската професия. Доста добре се представиха като актьори и на нея страшно много й хареса. Даже мисля, че в края малко я развълнувахме. Искам да кажа, че това е един от 18-те клуба, които имаме по проект Успех и понеже действително клубовете са многобройни, за това трябваше да имаме гост от регионалния инспекторат, който да види действително ли се работи в тези клубове. Освен това искам да ви кажа, че вчера имаше и в края на пиесата представителна изява на клуб Млад Кулинар, които бяха приготвили различни ястия за почерпка на нашите гости. Тъй като вие сте човека, който най-пряко има впечатление от работата на децата в проект Успех, не случайно и на срещата с заместник-министъра на образованието в Червен бряг, учителите изявиха желание да продължи работата по тези проекти. Какво е вашето впечатление? Те повлияха ли по някакъв начин на мотивацията на децата и направиха ли училището по-желана територия? Абсолютно вярно е, че направиха училището по-желана територия, още повече, че децата намериха възможност да изявят своите различни таланти, които притежават в една среда, различна от учебната и традиционната, така че ние имаме доста интересни изяви, включително и в клубовете по традиции и ритуали на различните етноси. Вие бяхте свидетели на Гергьовден, когато свири съвместния оркестър между родители и ученици. И аз се надявам, утре заминаваме за Търново на фестивала Отворено сърце, там те ще ни представляват съвместно с нашите танцори. Аз ви желая успехи и надявам се така да сме накарали много деца не само да заобичат училището, но и да изявят своите таланти, които в класните стаи понякога остават скрити и нямат възможност децата да разгърнат изцяло своите възможности и потенциал. Аз също се надявам и ние всичко правиме в името на детето, в името на това те да останат в училище, да бъдат непрекъснато със своите преподаватели, учиме ги как да се държат в обществото, освен че ги учиме на знания, така че за нас това е много приятна работа и за в бъдеще се надявам проект Успех, ако е възможно, да продължи. Всички млади дами са поканени на нея. Преглътни най-сетне това ергенско его. Намери си красива и достойна за теб жена. Аз искам внуци. Трябва да имате деца. Стар съм вече. Престоя ти ще наследиш. Но трябва и знатния ни род да продължиш. Да, добре. И така, първото след премиерно представление на Пепеляшка, начинаещите актьори представиха пред своите съученици. Любимата на поколение деца приказка с нейните герои оживя отново от сцената на читалище Христо Ботев в град Койнаре. И колкото и да беше познат сюжета, всички с интерес гледаха мини-спектакъла. Приказката за бедното, добро и красиво момиче, потискано от своите доведени сестри и мащеха, което среща своя красив принц, влюбват се от пръв поглед, преминават през леки припети в стил чия изгубената обувка, след което заживяват щастливи до края на дните си. Една история стара като света,
но и толкова обичана не само от децата, но и от възрастните. Тя е. За мен друга няма на света. Пепеляшке, ще ми станеш жена? Тук пред всички аз обичам, винаги да те обичам. Търсих те безсъдно ден и нощ, от дърво под камък, във всеки кош и момичето, с дрехите бедняшки, открихте те, моя пепеляшке. Разбирам, че вълнението е голямо, защото само преди минути приключи вашето представене пред приятелите, пред съучениците. Затова първо ще дам думата на госпожата, която ви е режисьор на тази чудесна приказка. Трудно ли беше да се подготвят децата за този мини-спектакъл? Ами, можем да кажем, че с голям ентусиазъм подходиха. Беше им любопитно в началото, после им стана интересно. Забавляваха се през цялото време и определено са щастливи. А колко време трябваше, за да се подготвите и да излезете на сцена? Колко продължиха репетиции? Ами всъщност ние работихме по времето на целия проект. Като в началото избрахме текст, в последствие се опитахме да пресъздадем онова, което си представяме като декор, говорихме за костюмите и накрая започнахме с репетициите. Първоначално бяха в училището, сетне на сцена и така. Понеже споменахте за декора, го намираме за доста професионален. Кой ви помогна изобщо в сценографията и на сцената, пък и на самите костюми? Ами, костюмите бих казала, че са плод на творческото въображение на мамите. Що се отнася до декорите, много ни помогна госпожа директорката, която се умя да влезе във връзка с достатъчно компетентни хора, които ни направиха декорите. Всъщност една част от тях са наети от Белослатинското читалище, което беше така добро да се отзове на молбата ни. А имате ли амбициите да продължите и занапред след това предизвикателство с нови пиеси? Ами надяваме се, че проект Успех ще продължи и следващата година и в такъв случай смятаме да подготвим нещо, което е по-съзвучно с тяхната възраст, по-тинейджърско и евентуално по-голямо като продължителност. Да, аз ви желая успех. Благодаря. Добре, ще му дам последен шанс. Както ти казваш, последен реверанс. Да видим днес коя ще избере, коя ще бъде дамата на неговото сърце. Здравейте, майко! Татко, как сте днес? Виж го! Говори като стар ерген с финес. Царе, много ми хареса. Заповядай при мен да се представиш. Наистина се държа няколко нива над всички останали. И като глас, и като визия. За първи път ли си на сцена? Ами да. Ами тогава те поздравявам. Това означава, че сценичните изяви, предполагам, че от тук насетне ще бъдат блестящи. Разбирам обаче, че тази пиеса ви е доста детска за възрастта и имате желание да покажете нещо по-тинейджърско, така ли? Ами да. Какво мечтаете да изиграете? Пиеса, която продължава 60 минути. Така ли? И каква е тя? Още нямате на идея. Нямаме. Чудесни бяхте дори и този път, макар че много от вас наистина така виждам, че се притеснявахте дали защото приятелите са ви там и защото вчера разбрах, че пред по-възрастните по-добре сте играли, така ли е? Да. Така е. И специално Пепеляшка много беше притеснена. Ти нито веднъж не погледна към публиката, от вълнение предполагам, така ли беше? Да. Вълнуващо ли е, когато си на сцена пред приятели? Да, много. Много повече, отколкото беше вчера. Но пък бяхте чудесни всички. Моята снака, радостта ми върна. Пепеляшке, дай да те прегърна. Ето я царицата, много красива и с тази рокля, и с поведението на сцената. Кажи ми, думичките трудни ли бяха, за да ги запомниш? Ами не, всъщност не. Те бяха доста лесни, тъй като са в стихове, се запомнят по-лесно. Точно така, вярно, всичко беше в мерена реч. Искате ли някой път тази пиеса да я представите пред децата от детската градина, защото те много ще ви я харесат? Добре. Трябва идеята да дойде от вас. Как мислите, там ще бъде по-добре приета, нали?
Да. Определено. Ами добре, аз ви пожелавам хубаво лято и дано до година да ни поканите отново в нов тинейджърски спектакъл. Разбира се.